Казвам се Емил Милков и съм старши треньор в Национален спортен клуб Олимп от 2010 година до ден днешен. Работя с деца за здраве и изграждам състезатели. Най-важните умения, на които се стремя да науча децата, са, разбира се, умението да се придвижват сигурно и правилно посредством 4 стила в водната среда. Освен това ги уча на елементите старт и обръщане. За мен като треньор е от изключително значение да ги науча на умения, знания и навици, които ще им помогнат да се адаптират и напредват, както в басейна, така и във всяко свое следващо начинание. Добродетелите, принципите и качествата, на които уча децата, са трудолюбие, уважение, дисциплина, отговорност, постоянство, работа в екип. Всъщност точно това са и принципите, благодарение на които Национален спортен клуб Олимп постига своите резултати и дългосрочни успехи. Затова за мен е важно да ги предам и на децата. С състезателите вече, освен всички тези качества и принципи, за мен е много важно да ги науча на психическа устойчивост при трудности и препятствия, както и на емоционална интелигентност по време на състезанията. Основната ми цел при децата за здраве е да ги накарам да заобичат спорта и той да се превърне като част от техния живот. С състезателите основната ми цел е да изградя състезател на европейско и световно ниво, който да издига българския дух и да създава поводи за национална гордост. Извън басейна, освен в физическо направление, за мен е много важно да развиваме децата и аз да ги развивам в останалите 3 направления на живота. Умствено, що се отнася до четене, писане, визуализация, духовно, що се отнася до изграждането на добродетели в нас и, разбира се, социално-емоционалното направление, което включва изслушване, разбиране, поделяне и, разбира се, служене на различни каузи. За мен да работиш в Национален спортен клуб Олимп означава да живееш пълноценно. С годините ние се събрахме екип от съмишленици, който обедини треньори, деца, родители и различни специалисти в различни сфери, с които заедно успяхме да изградим една общност, една среда, в която следваме едни и същи принципи и се придържаме към една мисия – да придаваме допълнителна стойност. Точно за това, за мен да работиш в Олимп означава да живееш пълноценно.